здравейте, играчи! Моята приятелка ме предизвика да отида пеша до работата й. Е, за мен това не е проблем, но тя се усъмни в моите възможности. Тя ме пита какво правя. Какво да й кажа? Лежа, спа! Атко под тепче от мене си е бала майката, тя ме пита какво правя. Ще ходя? Тичам майка, тоя тунел, тоя с тоя мост е много скучен, бак. Няма никой, слънце пече. Ужас, ужас. Сега ще видите влако. То май нема, има само бенз. Влака го нема. А, иде оттам бе. Ай ще го изчакаме и тръгваме да тичаме пак. Защото ще умрем, ако не спираме. Айде влакче, влакчето на ужасите, ето го там. Аз съм по-бърз от него. Леле, ще ги блъсне тия хора. Видяхте ли? Майко, майко. Леле, ще ги блъсне тия хора. За малко да заминат. Щеше да им се случи най-лошото, батко. И щех да го заснем аз. Добре, че не се случи. А, тоя влак е три вагона, мене ако ме бутне, ще се щупи. Почвам да тичам. Хайде. Ще се видим оттам. Мебели Виденов. Щупени мебели. Не си купувайте. Последните метри, матки, са най-силни, нали знаеш? Владислав Войвода, да не се казвам, но не ги направим. Владислав Войвода! Аз моето предизвикателство си го направих. 6-7 хиляди крачки от тук. Си ги изтичах, изразходих, имам още 1000-2000. Мога да правя още 20. Звуча като Стоян Колев. Коя година е колата? Колата е 2005 година. BMW 7 серия. 730 дизел чупосана. Колата остава конфискувана. Колата струва 30 000 лея. Мен не ма бъркат. Мисля, че разбра. Сега ще ви покажа къде работи тя. Сега ще влеземе отзад. Тя обича отзад, но ние ще влеземе изотзад, за да не разбере, че идва. Защото иначе ако мина оттам, ще ме види. А ако минем от обратно, няма да ме види. Е, сега ще ми бием един зум да видите къде. Много да ме види. Аз съм много забележим. Супер звезда. Е, там отзад. Magic Auto Spa. Си мие да там колите, приятели. Ще ви дам отстъпки. Големи отстъпки. Като за приятели. Предизвикателството изпълнено, дидох. Снимам те. Да? Е, не. Да? Тя била ужасна. Моето предизвикателство към нея е да направи 50 клека. До вечера ще ги направи. Ако не ги направи... Ще ги направи. Ще ги направи. Не иска да се снима. Аз съм си ловец. Тя ако ще. Гримирал съм се, нагласил съм се. Чисти, чисти, на никой няма да кажем. Само че снимам. Сега ще тръгваме пеша. Снимам в момента, нали знаеш? Документирано е как чистиш. И ще ти ми обувките. Не,
А бе, тъпанарки мръсно, бе. Ей! Виж как я бием. Сега предизвикателството е да се прибереме пеша. Ще се прибереме ли пеша? Да. Съмнявам се. Нека ще се откажеш по пътя. Не знам. Айде, поскачи. Айде! Айде! Тук се случват разни неща. Не е за пред камерите. Плюс 18. Тай ние ще минем през рещ, да не сгази влак. Нали така? Говори има, говори има, Ева, мамо, Ева. Що ме караш да съм селенин? Има, ти си от Грамада. Ти си от Малинко. Не, аз съм от София. Като малък са ме водили в това дето каза ти. Да, бе, като малък, той си дял там. Те ме водиха на сила, бе, батко, аз съм си от тук. Тук съм роден. И на Амер. Къде да знам как ще излезем, бе, човек? Давай да го заснеме да излезем, нека. Къде ще излезем? Що ми се връзваш на къл? Директно през линиите. Охо! Ще паднем. Калинка! Йо, бе! Нема влак, бе! Ех, така исках да се бутнем в един влак. Оди ме пеша. Е, виж как говори, после на мен вика, че съм селен. Слушайте как говори по телефон. А вижте, това ни е западен парк. Разбите целия, на нищо не прилича. Копат го вече, не знам колко месеца. Ще го направят след 10 години. Но дървото е хубаво. Къде да излеземе? Сам не знам. Сега всичко знам да развалят, а не знам да оправят. Глед, тук е като Чернобил. След Чернобил. Още един мост на влюбените. Това е на другите влюбени. Какво бе? Ти герой се измори. О, майко! 20 000 крачки бе, ако не е повече. Аз се отидех, върнах се, Що? Е, колко пък ходи? Аз ходя вече 15 000 крачки. Ти колко ходи? И умре. И какво? Аз не съм минал. И трябва да се върви пеша душицо. Повече от половината сме го минали. Остава още толкова. Ужаси го. А? Бе ти удали си, бе? Още малко. Ще ходим ли още? А? Не можеш? Не. И аз мога. Ще ходим още. И още малко, още 2-3 км. Това са 2-3 км за теб. Е, бати предизвикателството, ти си измори. Кво ти е на краката? Аз ставаме сад, ние така се изморяваме много повече. Няма. Ставай! Ставай, бе! И не има, бъд. Тя се измори. Вече се прибираме, тя трябва да направи 50 клека, но... Казва, че няма никакъв шанс, защото сме повървяли пеша. Аз имам 17 000 крачки. Както казах, оде, аз мога да правя 70 000 крачки. Но тя не може. Прибираме се. Аз 10 000 макс. Макс 10 000. Маймунка. Махай на камера. И мяре това от нас. Отиваме да хапваме и си легаме. А вие бегайте да си играете. Айде, чао!